Хей, хей, бог семейство! Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Ана от Анаскол, съм Бохо Лайв и в днешното видео ще ви покажа още едно какво ям в един ден мое ежедневие. Всички рецепти, които ще ви покажа, са от моята първа кулинарна книга Здравословно вкусно Бохо с Ана, която пуснах миналия декември, т.е. преди близо 2 месеца. Ако все още обмисляте дали да се здобиете с моята книга, в момента има страхотна промоция на моя сайт, в която по случай Веганюари и целия месец януари и въобще новата година и в името на добрия старт на новата година за повече здраве и здравословно хранене направих промоционален пакет от моите 3 кулинарни книги, които са двете ми електронни книги. Хаштаг веган предизвикателство, наръчник за начинащите в растителното хранене, книгата Супер храни и тази книга Здравословно вкусно Бохо с Ана на промоцена от 45 лева. Офертата ще откриете в моя сайт vegana.bg, като линковете, както винаги, ще откриете за бърз достъп долу в описанието на този клип. Ако вече огладняхте, нека да започнем с рецептите за днес. За закуска искам да приготвя ето тази обвесена каша тирамису, която се намира на страница 76 в моята книга. Така че ако сте готови да започваме, за да ви покажа колко лесно и бързо можете да си приготвите тази вкусна закуска с вкусна тирамису. Започваме с приготвянето на обвесената каша, като в тенджера сипваме обвесени ядки. Аз използвам безкофеиново инстантно кафе, както и растително мляко по избор. След което поставяме тенджерката на котлона и готвим овесените ядки около 3-4 минути до постигането на желаната гъстота. В случая това е перфектно за мен, така че отделям от котлона и прехвърлям в купичка, в която овесената каша да изтине. През това време ще си приготвим маскарпоне в кавички крема. За целта използвам копринено тофу, ето така изглежда. Можете да използвате и обикновено натурално тофу, но трябва да не е вкусено по никакъв начин. Добавям кокосов йогурт, ванилия и кленов сироп. След което трябва да разбием това в блендер по принцип, но тъй като тофто е доста меко, позволява да го намачкаме с вилица. След като охладим овесените ядки леко, започваме да аранжираме в хубава чашка, като редуваме един слой овесени ядки с кафето и след това поставяме от маскарпонето, поръсваме с какао с помощта на цедка по този начин и повтаряме още един път. Накрая отново завършваме с поръсване на какао и вуаля, тази вкусотия е готова за хапване. Ако желаете, можете да я приберете и в хладилника, за да стегне малко и да се охлади. Enjoy! Много от вас, предполагам, се интересуват от растителното хранене, но имат разни притеснения. Дали ще се справят, дали ще могат да набавят необходимите за тялото нутриенти, витамини, минерали и важни вещества за здравето. Така че в тази книга ще откриете всичката информация, която е необходима, тъй като в самото начало съм посветила 50 страници с информация, която да ви бъде от полза. Също така ще откриете удобни списъци за пазар, моята предистория и над 100 невероятни растителни рецепти, които са лесни, здравословни, бързи и много вкусни. За обяд ще приготвим гадо-гадо купа, която е вдъхновена от Индонезия и моето пътуване до тази невероятна земя и най-вече Бали, тъй като там за първи път опитах темпе. За рецептата ще използвам темпе на любимите ми Jim Beam. Не забравяйте, че имате код веган на 5 за 5% отстъпка, който можете да ползвате в техния сайт. Също така ще използваме кел, който ако случайно не можете да откриете, можете да замените с манголт или с лапът или с панак. В случай лапът още не е в сезон, така че ще ви е по-трудно да го откриете. Но в момента мисля, че кела е сравнително лесен за откриване. Също така ще приготвим темпето, което също можете да замените и с тофу, но ви
но ви препоръчвам да използвате темпе, защото е много по-близък вкуса на тази Буда купа до този на истинската гадо-гадо салата, която хапвахме в Бали на двете си посещения преди години. Ех, минаха времената. Също ще приготвим темпето по любимия ми начин за приготвяне на темпе, който ще открите на страница 242. Ето така изглежда в моята книга. А самата рецепта за гадо-гадо купата е на страница 108. Много бърза, лесна, изключително засищаща и вкусна храна в красива купа. Затова ще откриете в сектора Буда купи и салати. Подходяща е и за вечери, и за обяди. Можете да приготвите по-голямо количество, за да ви остане за следващия ден, ако примерно приготвите за работа или за вземане за работа или за училище. Така че да, да започваме с приготвянето на тази вкусна и любима моя гадо-гадо купа. За приготвянето на темпето по любимия ми начин използвам темпето на Jim Beam. Изкарвам го от бурканчето, отсеждам марината. В отделен съд разбърквам зехтин, соев сос, кленов сироп, пушен червен пипер, сух чесън на прах и самбал олек. Разбърквам хубаво и мариновам темпето, като поставям ето така парченце по парченце. След това обръщам на другата страна, за да се разпредели равномерно навсякъде маринатата. И покривам съда с капак, прибирам в хладилника за около 30 минути, след което поставям в тава за стлана с хартия за печене и пека на 180 градуса до готовност около 10-15 минути. През това време варял риза, в случай използвам кафяв риз басмати на крина. Докато риза се вари и темпото се пече, приготвяме кела, като отстраняваме първо жилата по средата. Използвам 2-3 листа, в зависимост от големината им, ще приготвя 2 порции. Накълцвам го на грубо, след което го подправям с малко лимонов сок, малко сол и ще го сотирам леко в тиган с малко сосамово олио, колкото да омекне, за да е по-лесен за храносмилане. Ще ни трябва и чушка, аз имах предварително нарязана, малко авокадо и сега ще приготвим специалния фъстъчен сос с фъстъчено масло, лимонов сок, кленов сироп, соев сос, самбал олек, разбъркваме и добавяме малко водичка, докато получим желаната гъстота. В началото ще стои малко по-гъсто, в последствие евентуално ще се превърне в ето тази супер вкусна паста. И накрая аранжираме чиниката, като добавяме всички компоненти. В рецептата по принцип трябва да се използват краставици и домати, но тъй като в момента е извън сезон, не препоръчвам тяхната употреба. И за това просто ще добавя повече авокадо. И мисля, че се получи една доста добре изглеждаща, супер вкусна и много засищаща нутрикупа. Накрая поливаме обилно с пъстъчения сос и поръсваме с малко черен сосам по желание и допълнително магданоз. И вуаля, нашият обяд е готов! Тази купа ще ви държи сити чак до вечерта. Enjoy! Време е за следобедна закуска. Днес не съм толкова гладна, защото очевидно обяда и закуската бяха доста задоволителни, така че ще приготвя едно любимо смути, което е чудесно за сезона, имуностимулиращо смути, което ще откриете в графата закуски в книгата ми на страница 86. То е леко пикантно, съдържа куркума, джинджифил, така че със сигурност ще ви защити от вирусите, които ни заобикалят особено в момента. Препоръчвам го за всеки ден, така че можете да си го пивате още на закуска, като станете, но в случая аз ще го направя сега за следобедна закуска. Хайде да видим колко лесно и бързо се приготвя. В блендер поставяме банан, половин лимон направо с кората, гледайте да е органичен, джинджифил, отново с кората, ананас. В оригиналната рецепта не се използва манго, но аз в случая разполагах с такова и добавих куркума и кайенски лют червен пипер, както и растително мляко.
Всичко това блендираме, за да се получи тази невероятно вкусна, имунна, здравословна бомба. И вуаля! Наслаждаваме се и се освежаваме. Време е да помислим за вечерята. За вечеря мисля да приготвя любимото ми тиквено кари с червен боб, което ще открите на страница 160 и 161 в моята книга. Изключително вкусно, здравословно и засищащо кари, което ми е любимо, особено през зимните месеци, през есента, когато тиквата е в сезон. Също така използвам остатъка от ориза, който сварих на обяд, тъй като се случи, че не разполагах с бял ориз. Така че сварих същия ориз басмати на крина, който ми е любим и който ще не е необходим за направата на гарнитурата към това тиквено кари. Много вкусно, лесно и comforting, така да го кажа, не знам българската дума на comforting, така да те кара да се чувстваш уютно, да ти загрява стомахчето и аз ти е. Така че нека да го приготвим и да ни остане дори и за следващите дни. Започваме с тиквата, като я поставяме в хартия за стлана с хартия за печене и изпичаме във фурната. През това време нарязваме на ситно морков, половин глава лук и 2 скилитки чесън. Загряваме малко зехтин в дълбок тиган и си прибавяме предварително нарязаните зеленчуци, сотираме леко за 2-3 минутки и добавяме куркума, кари, мащърка, сол и след това задушаваме за още малко, добавяме водичка, след като зеленчуците омекнат, добавяме и едно кенче с пълномаслено кокосово мляко. Аз обичам да обирам всичко, което остава в кенчето с още малко вода, изливаме и нея вътре, след това добавихме и червен боб китни, предварително сварен и след като всичко е омекнало и готово, добавяме най-накрая и готовата тиква. Оставяме още 15 минути да се вари под капак и вуаля, най-накрая карито е готово, като допълнително наснявам тиквата с лъжицата, след като вече е омекнала още повече. И е време да аранжираме нашата чиния, като първо добавяме от същия ориз басмати пълнозърнеста крина, който използвахме за гадо-гадо купата, след това обилно количество от карито. Накрая поръсваме с малко свеж магданоз и вуаля, нашата чиния, която изглежда по абсолютно същия начин като тази на снимката в книгата, е готова и ние сме готови да вечеряме. И така, това беше днешното какво ям в един ден видео, което се надявам, че ви е харесало, че ви е дало малко повече представа какви рецепти можете да откриете в моята книга и ако все още се чудите дали да си я закупите, да го направите, защото освен, че ще ме подкрепите и ще мога да продължавам да творя безплатно съдържание в социалните мрежи за вас и ще продължавам да сбъдвам мечти и да правя ето такива величествени проекти. Това е една спънната мечта, която наистина се надявам да оцените, тъй като вложих цялото си сърце и освен това, не знам дали споменах, че тази книга е изцяло мое дело, т.е. не съм работила с дизайнери, не съм работила с агенции, не съм работила с издателство, всичко от до си направих сама, фотографиите, дизайна, единствено имах редактор, за да нямаме правописни грешки, въпреки че на една от рецептите за крем карамела имам една пропусната буква, която за нещастие се е получила, този вариант е подходя вместо подходящ. Но понякога и така се случва. Ще отстраня тази грешка за тираж номер 2. Така че изключително много ви благодаря за подкрепата в момента. И ако имате някакви идеи за други видеа, моля оставете ги в коментарите отдолу. Ще се радвам да създавам още готино съдържание тук в YouTube за вас. Ако искате да ме подкрепите и това да продължава да се случва, много ще съм ви благодарна, ако се абонирате за канала ми, тъй като доста хора гледат видеята ми и всъщност не са абонирани за канала ми, а не знам защо. Тъй като за мен означава много и по този начин ми помагате видеята ми да излизат по-напред в търсачката.
И така, оставям ви за сега, желая ви прекрасен остатък на деня и прекрасен остатък от месеца. Винаги съм насреща, ако имате въпроси, можете да ме откриете и в Инстаграм и да ме пишете на лично съобщение, като ме последвате там. Желая ви всичко най-добро, ще се видим отново в следващия клип.